Айде, ма, колко още морапети ще ми правиш, ма? 2 месеца седя на сухо. Айде, че вам сдържам. Ама бе, чакай нас свеж да запали, бе. За какво ще се молиш ли на някой, ма? Малко рома-терапия, малко романтика, тио, но идей. Айде, стига, че вам сдържам, ма. Айде, идвай, ма. Айде, почвай. Ко стана? Някой се обажда. О, Жандар Гелдим. Що? Защото заради плоската ти глава музики да има. Това онова, без това не може. Видя ли сега какво стана? Айде отивай да го оправиш набързо и се връщай. Ти да съм ти виж. Отивай го пак. Кой? Имаме оплакване за силен шум. Нищо, карай. Нищо не знам аз. Я пак си помисля. Трудно ми е, батко. Ще пишем. Чакай. Сега ми дойде. Аз бях, батко, Аз се обадих. Котките сега много се бят. В умножителен период са. И направо тук геротия, миротия едвам се сдържа. И се обадих за това да измислим нещо да направим. Въобще не ми се прави на интересен, защото много заети става вече. Не от мене ти казвам. От кой? От майка ти? Майка ти Тереза прав, ти кръст, Господ Бог ми е свидетел на раменете, ако ще да ми кацне. Не идва от нас, бе. Не знам откъде е това. Значи, за последно предупреждение го смятай това. Защото ако се наложи да дойде още един път, направо... Няма да идваш, бе, спокойно. Обещавам. Как ма? Давай да правим, че направо вам... Сокере с марашия. Тойчо, чакай малко, че една приятелка се обажда. Ама знаеш ли каква приятелка ще ти дам, ама давай да правим, че то се едвам се отървал Жандара. Добре, пусни малко музиката, обаче да се такова. Каква музика казах ти? Идвам се да правих тосма. Айде бе, знаеш, че не мога така без музика, бе. Айде, давай. Видя ли кой звънна? Казвам ти тук звънят, ма правят на побъркано. Бягат, нямат какво да правят, няма кой да ги гледа тези деца тук махалата. Чух много ясно, че музиката този път идваше от тука. Причуло ти се, бе, батко. Аз тук от вътрешна страна и тук от зари гълъби гледам.